Какво ще стане, ако притиснати от ежедневните, прииждащи от всякъде настоявания за плащане на всевъзможни разходи, такси, глоби, данъци, сметки, изведнъж заявим: не, изкръщим. Няма да платим, няма да платим. Дали неизброимите финансови клопки за малкия човек ще се разхлабят и той ще поеме по-спокойно въздух? С гърди, прочистени от един дълго време трупал седик. Надали нещата ще се променят генерално. Надали кризата, с която защяло и нещяло плашат изнемощелите плъци, ще отстъпи. Надали ще се възцари онова благоденствие, в което няма да има нужда да мислиш какво ще сложиш на традиционно празната трапеза. Но пък може да се усети даващото сили осъзнаване, че имаш глас. Твой силен човешки глас, който кънти и казва не. Ако има място, където този глас свободно се е чувал, това е театърът. В случая, това е Държавният кукрен театър в Стара Загора. Лятото не затвори вратите, нито изгаси сцената му. Напротив, навън беше много горещо, вътре още повече. Седмата международна творческа лаборатория събра унгарския режисьор Иштван Наги и неговата асистентка Габриела Хаджикостова с трупата на този наистина млад и неуморен театър. Среща, в която те заедно обърнаха поглед към една пиеса, която българската сцена много обича. Няма да платим, няма да платим на един от най-граните автори у нас, италианският нобелист Дарио Фо. Пиесата му е писана през 70-те години. Каква криза е имало тогава, вече е забравено, но че е имало, е повече от ясно. Недостигащи пари, жажда за живот, смях, тъга и онази вечно актуална дума – оцеляване. Този човек е световно познат, ще го посрещнем и днес като брат. Този човек е световно познат, ще го посрещнем и днес като брат. И всеки веднага се чувства войник, колана затяга пред мене за миг. Този човек е световно признат, известен е много под името. Името? Глад. Дарио Фо не е автор любенец на свръхинтелектуалната публика. Соленият му език, свободата на въображението, на измислицата, често карат някои префинени театрали да се усмихват с нисхождение на непрекъснатото му присъствие в репертуара. Нещата, разбира се, се променят, когато през 1997 на Дарио Фо е присъдена Нобеловата награда, но той отдавна вече е получил още по-голяма. Обичта на публиката и на актьорите. Е, какво става, Песко? Лачо! Здравствуй, моето уче! Влизай! Заповядай! Да, седай! Какво бреш тук по това време? Станаха едни работи, после ще ти обяснявам. В неговите думи и игри диша свободата. Няма го надменното предупреждение на класика «Не пипайте репликите». Няма го и страхопочитанието, предизвикано от оплетени философски тези. Затова, кого други го да извикаме в театъра, когато искаме да говорим без ограничения, без строго спазване на приличието, без страх и съмнение, разбира се, стария, млад Дарио Фо. Értem, разбирам. Nekem pontosan azt tetszett a Dario Fóban, hogy egy olyan lehetőséget ad, hogy ezekkel a színészekkel meg lehet ezt csinálni. На мене това ми хареса, че Дарио Фо дава такава възможност спектакъла да бъде осъществен така, заедно с актьори. И мен ме привлече това, че именно с тези актьори мога да го направя. A Dario Fo is körülbelül hasonló szituációban jól működő, jól improvizáló színészekkel dolgozott. И Дарио Фо в една такава ситуация, подобна е бил изпаднал, е работил, където заедно с актьорите, заедно го е създавал този спектакъл. Más színházba én ezt nem vállaltam volna el. В друг театър нямаше да се наема да направя това нещо.
Mert két évvel ezelőtt én dolgoztam ezekkel a színészekkel, pont egy ilyen laboratórium keretében. Защото преди две години аз работих с тези актьори в рамките на една лаборатория. És egy hónap alatt körülbelül elértünk addig a szintig, ahol ők tudnak improvizálni. И горе-долу за един месец стигнахме до нивото, до което те могат свободно да импровизират. Ők tudnak figurákat létrehozni. Те могат да изграждат фигури, образи. Tudják ezeket a figurákat bizonyos szituációkban üzemeltetni. Могат да поставят фигурите си в ситуации, така че те да действат от само себе си. És hogyha azt a feladatot kapják, hogy a figura nevében írjanak meg egy szöveget, akkor azt ők meg tudják írni. И ако получат за задача да напишат една автобиография от името на фигурите си, те са способни да го направят. Хубаво ми е! Хубаво ми е тук, не ми е лошо. Да, тук, в големия град, има хора, пътища, автомобили и магазинчета има. Само дето пари няма и работа няма. Питам аз, работа има ли? Те ми викат, няма, няма. Искам пак да работя фризьор, да правя с ножицата клъц, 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 штрак, штрак. Ама нищо. Иначе ми е интересно. Едно такова любопитно ми е. Виждам хубави неща, цветни. Искам ги, ама няма пари. Затова само си ги гледам. Седя си. Ей така, пред витринката на магазинчето и си се представям как съм се облякла с роклята от манекена и двамата с Лъчко сме се хванали ръка за ръка и той ми вика... Не, първо аз му викам. Жабчо, виж колко е хубаво. Пък той ми вика, Миме, ти си моето блад. Полкови лъжички искам да имаме, ама нищо, сигурно някой ден ще имаме, защото то или си имаш, или си нямаш. Ама иначе ми е хубаво. Хубаво ми е, не ми е лошо. Ебаш го? В Стара Загора не изпитат огризения, че текстът на италианския драматург е променен, дописван, актуализиран. Всъщност, това до някъде е заложено в написаното от Дарио Фо. То винаги е било отворено, предизвикващо се авторство и затова живо и обичано. Съвършеният автор за една творческа лаборатория. Седмата поред на тази сцена. Защо го наричаме всичко това лаборатория? Ето сега, за пръв път нашите актьори работят по начин, по който и за самите тях е много голяма провокация. Тоест, ние се опитваме, както в 60-те години на миналия век Дарио Фо е създавал тази пиеса на етюден принцип, на ситуационен принцип и след по време на репетиции са създавали и текста. Сега става същото. Ние ползваме на Дарио Фо само ситуациите, които ги има в пиесата. И то част от тях. Всичко друго, актьорите сами пишат монолозите си, понякога диалогичната форма също се, диалози също се създават от тях. Естествено, всичко това се коригира от Иштван Наги, от Габриела Хаджикостова, но те създават и драматургично произведение, реално. Не им се е случвало. Това е лабораторното. Утре те ще защитават това, което са създали на 200%. Българският опит е натрупал у повечето у нас връзка между понятието театрална лаборатория и нещо неразбираемо, смъчителни и продължителни експерименти, от които актьори и зрители излизат с побледнели лица. Как да свържем всичко това с присмехулника Дарио Фо и с трупа, която се радва на жизненост и глад за буйна, цветна игра? Az az igazság, hogy Magyarországon ez a fajta laboratórium, ez egy teljesen ismeretlen dolog. Да, в Унгария този вид лаборатория е съвсем непознато нещо.
Én, mikor először hívtak engem ide, akkor én elképzeltem arra, hogy ez hogy kéne, hogy működjön, és én abban a szisztémában dolgoztam. Én nekem nincsenek se pozitív, se negatív előképeim erről. Когато ме поканиха да работя тук, аз просто си представих как може да се направи една такава лаборатория. Аз нямах никакъв предварителен опит, в смисъл нито позитивен, нито негативен, нямах никаква представа конкретна за това. Az én egyik betegségem az, hogy én szeretem a színészeket. Едната ми болест е, че аз обичам актьорите. És sokszor olyan érzésem van, hogy a színész mélyen a képességei alatt teljesít. És много често имам чувството, че актьора показва по-малко от възможностите, заложени в него. És én azt szeretném, hogy a színész teljes energiájával, teljes intenzitással dolgozzon, és a néző azt lássa, amit a színész csinált. Аз искам да го доведа до това състояние, където актьора да работи с целия си интензитет, с цялата си енергия, това да му бъде приятно и този резултат да бъде видян от зрителя. Процесът, през който се извървява, е много полезен за развитието на нашия театър и на всички хора, които работим тук. Това е смисъла. Както вече беше споменато, персонажите на Дарио Фо се появяват за първи път в театър през 70-те години. Какво се е променило? Какво не? Какво се повтаря? До кога ще се повтаря? Възможно ли да бъдат избегнати повторенията? Или към тяхната неизбежност се добавят нови доказателства? 80-те години някъде по времето на така наречената перестройка, когато вече започнахме да се правим на по-смели, отколкото сме, тъй като ни разрешиха да бъдем смели. Но пък защо да не се възползва човек, като му дават една такава възможност? И аз понаписах някои неща уж за италианската действителност, имайки предвид нашата действителност тогава. Би трябвало наистина да се зарадвам сега, че дори да се почувствам, да изживя някаква втора младост, че в момента върват моите текстове, но едновременно с това някаква горчивина има в момент, че се повтарят нещата и в любовта е хубаво да се повтарят, но в управлението някои повторения са много неприятни и дори бих казал, че понамирисват. И после да Тази театрална лаборатория не е херметично затворена, внимателно обезопасена от външни влияния и неочаквано предизвикани от тях промени. Напротив, лабораторната игра е точно в това – животът да дописва театъра. Със своята неочакваност,
с наблюденията и фантазията на актьорите, предизвикани от спомените и ежедневието, всички онези подсказвания и изпитания, които поднася случващото се извън театралната зала. Само че и театърът може да дописва живота. И това е негово магическо надмощие. Но да го допишеш с усмивка е вече въпрос на избор и характер. Няма да ловим маймуни с триция, супа е нужна за супер полиция. На вас ви е лесно, защото на мен ми е тъжно и тъпко. Много трашка. Те като ви гледам съвсем тъпко. Ти смешна ми се. Къде си ти, бе? Що си тук? Не виж колко ме става там. Ще гледай го, и светло му се прави там. Що си със шапка ти, бе? Някой да има със шапка тук. А? А, така, какво? Пари ли си? От мен пари. От мен пари. Аз като ти поискам пари. Какво правим сега? Какво е това нещо? Какво държиш? А? Платил ли си билета за това нещо? Ай да го гледам извън да бъде това. А? Има ли документ за това? Кой е това? Кой е това? Кой е това? А? Какъв си е? А? Предизвикателство в случая е, че преди още изцяло да сме запознати с материята, с материала, по който работим, ние вече почваме едни предварителни такива натрупвания. Сега, стандартно са ни учили, че като правиш образ, е хубаво така първо да го преживееш самият и отвътре навън. Докато тук процесът е точно противоположен. Тоест, ние създаваме една форма и с времето ние запълваме тая форма. Като в същото време се разчита изцяло на импровизацията. На мен ли излиза 600 глава? Не се обиждай, но не си прав. Ти се пак си имаш солидна преживея това ми е зора. Позора, не виждаш, ще почна да лая, лая, ще стана, ще хапя на края. Така и така съм превърнат на куче. Поне като тебе съм расов обучен. Уф, какво да ти кажа, аз от това поколение, което имаше толкова много неща, които минаха през него и наблюдава. Аз съм в това поколение, началото и претърпях тези промени така нататък с демокрация. И сега и наново, едни лъжи безкрайни. Искаме се да крещя. Не си познавам родителите. От малка се наложи да се справя сама с положението. И затова ми се налагаше да спя с... да се срещам с много мъже. За пари. За пари. Обаче това не ме измъкна. Но Веско ме измъкна. Тази калка. И затова съм много благодарна. Тя беше една обикновена работничка. Плюс това да ми помогна много за външния вид. Особено днес с тези високите обувки и с кока. Всичко съм си измислила. Основата, къде е родена, как се запознали с мъжа си, сина им, как се казва, какви са им взаимоотношенията, любов.